Здравейте! В това видео ще ви направим една кратка разходка и с услугите на SuperHosting.bg и по-конкретно услугата WordPress Hosting, за която ви говорим в статията и с която много бързо и лесно може да създадете и вашият блог портфолио. Най-готиното е, че тя идва с готов инсталиран WordPress и не е нужно да правите нищо допълнително. Нашата препоръка е да вземете вторият план, като това все пак ще бъде вашата професионална визитка пред бъдещите ви работодатели и клиенти. Стъпките на поръчката, когато въведете вашите лични данни, ще ви попита дали искате да регистрирате нов домейн или пък вече имате такъв. Припомням, домейн това е името на вашия сайт. Тук препоръката е домейнът да бъде лесен за изписване в лентата на веб-браузъра и да не съдържа специални символи, като 4, 6 за ч или пък тире, долърче или нещо такова. В случая аз избирам някакъв рандъм домейн и ще проверя директно дали .com е свободно. Разбира се, вие може да си изберете някои от другите домейна на разширения, като например .bg, .eu и всякаквите други предложения. И вуаля, Исканият от мен домен е свободен. Добавям си го в поръчката. На следващата стъпка ще ви попита дали желаете да добавите някои от допълнителните услуги, които също ще бъдат от полза за вашия бъдещ блог. В случай ще си добавя професионалната врат през поддръжка, защото искам да имам нещо като застраховка на сайта си и да има към кого да се обърна в случай, че нещо се обърка. И на последната стъпка от поръчката не забравяйте да въведете специалния промокод, с който ще получите отстъпката на Хак България. Когато услугите се активират, ще получите имейли за това и ще можете да ги достъпите през вашия клиентски профил от тук. В случая аз вече имам клиентски профил и съм си го отворила. През него от менюто хостинг и ще достъпите вашия нов хостинг акаунт. В случая моя не е нов, но това няма значение при вашите по същия начин. При него директно може да влезете в си панел, който е контролния панел за управление на хостинг аккаунта. Като тук ще видите най готиния инструмент WordPress Manager by Superhosting, с който бързо и лесно може да управлявате вашия WordPress блок. Ще имате вече инсталиран WordPress, пак казвам, в случая аз вече дори имам няколко, като тук може да разгледате менютата, с които да правите различни настройки, а самия WordPress може да достъпите през менюто Административни данни, вход в администрацията и вуаля, ето го, вашия WordPress, където може да наливате съдържание, да смените темата, да направите всички настройки или иначе казано да следвате стъпките описани в помощната статия на Superhosting.bg. Връщам ви в началото, като тук ви показвам и най-новата услуга на Superhosting BG, която те пуснаха по случай техния 19-ти рожден ден а именно услугата Managed WordPress plus AI. В нея ще получите, освен хостинг акаунт с WordPress, освен WordPress поддръжка, разбира се, ще получите и един сайт-асистент, който е базиран на изкуствения интелект. С Негова помощ и въпросите, които той ще ви зададе предварително за вашия бизнес и целите на вашия блог, ще може много бързо и лесно да си имате сайт, като той ще го създаде вместо вас. А след това, през администрацията на WordPress, вие ще можете да променяте съдържанието и да добавяте ново. Това е още една альтернатива за по-начинаещите. Желаем ви успех!